Здравейте, аз съм Елица Стойчева, вие гледате Cold Fashion. Да бъдеш баба или дядо е не просто титла, а мисия, за която ще разберем повече от претендентите за мисис баба и мистър дядо. Продължавайте да гледате, ще бъде много интересно. Мисис баба и мистър дядо, имам удоволствие да си говоря с Меги Сабова, основната виновничка за тези два конкурса. Меги, през годините за бабите много сме гледали, вече 13-то издание, но как убеди дядовците да се покажат? Ами, за втора година много добър дядо поведе хорото, както се казва. За съжаление, част от избраните са карантинирани и един не се обади защо не дойде, но пък това е късмета на този, който... Въпреки че аз смятам, че той е страхотен дядо, който го избрахме и напълно си заслужава титлата, при каквато и да е конкуренция. Определено гледаме, че дядовците и бабите не са това, което бяха. Вече са много по-смели. Ти как ги виждаш нещата? Ами аз мисля, че да, доста си промениха така съзнанието и разбраха, че всъщност живота сега започва. Когато са дали своя дан, отгледали са децата, дарили са ги снуци, които си имат родители и така. Какво ново да очакваме от теб след този конкурс? Ми искрено се надявам, че Lady България ще успеем на 17-ти да направим и на 25 март мисис дама на годината за бизнес постижения. Вече май човек не трябва да се прави никакви сметки, но се надяваме, че нещата се отварят. И ние така се надяваме, продължаваме да следваме заветите от нашите баби и дядовци и да се надяваме да живеем по-добре. Благодаря ти за това. Също хубава вечер. Добър вечер, уважаеми госпожи и господа! Добре дошли от 13-то издание на конкурса Мисис Баба 2022 година и на второто издание на конкурса Мистър Дядо за 2022 година. Едва втори!
Мисис Баба е Магдалена Динкова, честита от нашия екип. Разбрахме, че освен, че вече сте Мисис Баба и притежавате тази страхотна титла, всъщност сте и кмет. Как решихте да се занимавате с това? Живея в малко населено място. Преди съм живяла в града, след това се омъжих и отидох да живея на село. И имаше някои неща, които не ми харесваха. Преди мен винаги имало по-възрастни хора на това място, а пък селото иска живот, иска живост. И реших, че това е начина, по който да мога да задържа младите хора в селото, да доведа дори нови и ще направя така, че да бъде приветливо място за моите деца и за децата на всички, които живеят там. И запуснах това нещо, вече трети мандат съм там. Чудесно, адмирации за работата, която вършите. Обикновено, когато си кажем баба, всеки се сеща за село и точно за вкусоти. Вие самата се представихте с нещо много вкусно по време на втория кръг на конкурса. От първо лице кажете от какво имат нужда бабите на село и как протича живота там? От внимание. Това е нещо, от което имат нужда бабите, които са оставени от внуците, от децата си. Всеки е в града, търсейки работа. А те са оставени. Аз винаги като хода по някакъв повод, за каквото и да било, те искат внимание, искат да си разговарят с някой, да разказват неща, които са се случили преди, спомени. Това ги прави истински щастливи. Храна и това не е на първо място за възрастните хора. Духовната храна е това, от което имат нужда най-много. Мисля, че и ние също имаме нужда от много духовна храна. Завършваме този разговор с подсещанка. Всеки от нас да се обади на своята баба, за да й отдаде нужното внимание. А вие какво си пожелавате за тази година, в която ще бъдете мисис баба? Имате ли вече някакви каузи, които сте измислили? Ми здраве си, не мога да се сега, не очаквам. Шока е голям, да. Да, не очаквах въобще, няма как да мисля нещо напред, без да съм, да знам, че ще се случи. Пожелавам здраве. Този COVID последните няколко години скова всички ни и супер неприятно. Аз съм много така свободен човек и ограниченията не ми действат добре, не само на мен, на всички. Затова пожелавам здраве, здраве, здраве и само здраве. И това, което се случва последните няколко дни, война в Украина да спре колкото се може по-скоро и по-бързо. Дано няма повече такова нещо и дано не умират невинни хора. Искам всички да сме живи, здрави, да има мир. И ние така присъединяваме се към тези прекрасни пожелания и ви пожелаваме все пак и да се зарадвате тази вечер на наградата. Надявам се, че така ще стане малко по-късно, като осъзнае какво се случва. Благодаря и успешна година от нашия екип. Благодаря. Васил Василев успя да грабне наградата мистър Дядо. Обикновено мъжете са по-склонни да не участват в подобни конкурси. Вие как така се осмелихте? Аз това и казах във визитката си, че е хубаво да покажем градацията и промяната на представата за дядо. Разбира се, в положителен смисъл. Аз смятам, че с това, което съм съградил в живота си, и което съм отстоял като ценностна система, като образование, като дейност, като музикант, изпълнител, като богослов. Смятам, че има на какво да науча моите внуци, така да ги подготвя за бъдещето като дядо, защото не е скрито и не е тайна за никого, че внуците много обичат дядовците и бабите си. И това е за мен една прекрасна възможност, че ще бъда удовлетворен от факта, че всичко това, за което ще ги науча, ще бъде от тяхна полза и ще мога да им повлияя. Абсолютно е така. Всички ние винаги си спомняме с много любов за бабите и дядовците. Вие от вашите имате ли някакъв завет и какво научихте, който, както казвате, ще предадете и на вашите внуци? Дядо ми беше много достойен и честен човек. Всъщност, той и сега много ми липсва. Имах много силна връзка с него. Пожелах си го да имам и аз един ден внуци, които да му обичат и слава Богу, това мое пожелание се сбъдна. Той винаги ми е казвал, че трябва да съм честен, че винаги когато си легна вечер, трябва да спа спокойно и най-вече да следвам мечтите си, да не се отклонявам, независимо от това дали ще имам неслуки в живота си. В общи линии при мен живота наистина така се стече, че всяко едно нещо, което съм постигнал, съм го постигнал с много труд, с много последователност и от друга страна пък и така ми е и по-сладко
да черпя от плодовете на постигнатото в живота. Чудесно, имате и чудесен талант. Пожелаваме ви една много здрава година, с която да изпълнена с още много успехи. Защо не и с още внуци? Ами, това вече от мен не зависи. Аз мога само да стои и да се радвам отстрани. Благодаря и на вас и на вашата телевизия и на всички зрители. Нека да бъдем живи и здрави и да имаме благословени и светли дни в бъдещето си. Благодаря, успешна вечер и до нови срещи! С баба 2021 година. Лесно ли се разделихте с короната? Много трудно. Много трудно, защото конкурса тогава се проведе малко с закъснение април месец и всъщност сега ние сме ощетени с 2 месеца. И наистина ситуацията и положението беше такова, че не можехме да се възползваме достатъчно. Пандемията, сега проблемите в Украйна с повече партиите, с повече благотворителна дейност. Така че пожелавам на новата Мисис Баба 2022 да има този шанс много повече да може да осъществи носенето на короната, защото тя наистина е тежка. Аз съм убедена, че и без короната ще продължавате да правите хубави инициативи. А определено понякога много от жените се обиждат, когато ги нарекат баба, но може би вече баба е просто титла и може би мисия. Как се промени вашия живот от момента, в който станахте баба? Ами наистина коренно се промени и наистина усещам наименованието, названието баба като ранг, като чин, като постижение в живота. И така че го пожелавам на всички жени от цялото сърце, защото това е привилегия наистина да можеш да бъдеш баба и да го изживяваш това във времето. И ние ви пожелаваме да изглеждате все така невероятно и да вършите задачите си на баба с лекота и удоволствие. Благодаря, благодаря много. Успехи на вас! Прекрасната церемония на Мисис Баба и Мистър Дядо 2022 имаше много прекрасни водещи в лицето на Дони Василева и Иво Танев. Аплодисменти, прекрасно, адмирации. Вие освен, че сте... Да, на прекрасното, защото... Не дейте така скромно. В крайна сметка и двамата имате титли от този конкурс. Но започвам първо с дамата. Как се промени живота, откакто станахте баба? Аз от много давна станах баба, така че вече доста много стаж. Не си личи? Да, моите деца са доста големи. Твърде рано станах баба. Как се промени? Промени ми се не когато станах баба, а когато получих титлата, т.е. когато се явих на конкурса първия път с първата ми титла. Ами всички разбраха, че съм баба и тези, които не знаеха. И според мен започнаха да ме уважават за това. Това, че излязох и казах, вижте ме, аз съм баба и това не ме притеснява. Тази вечер, освен на прекрасна водеща, бяхте и в журито. За какво следяхте при участничките? За какво следяхме? Аз докато водех, не знам дали вие забелязахте, когато дамата, която спечели, за която аз гласувах, ние двамата гласувахме единодушно, си казахме още когато излезе и казахме, това е нашия човек, нали, нашата избраничка. Когато тя говореше за това българското, нали, за тези хубави питки, които беше, аз настръхнах и му показах, на Иво, и му казах, въздейства ми. Ами тя все пак и три мандата кмет на българско село, така че няма как да не аплодираме и да не спечели. Добре, насочвам се вече към господин Танев. Дядовците много слабо. Само един кандидат, страй ги е, защото вие спечелихте миналата година. Много висока лета явно. Много висока. Се, разбира се. Сега, ние мъжете сме особени. Сега, дали с тази работа, сега дядо. И аз бях изненадан миналата година. Първо от номинацията, второ от това, че аз взех титлата. До последния момент си мисля, че ми правят скрита камера тогава, но се оказа реално. И затова се чувствам малко ощетен. Пак ще кажа, че 2 месеца правилно ми взима титлата, което е ужасно. Но пък сте първия, няма друг. Първия мистър дядо на България съм. 2021 година. Сега с радост предадох лентата, титлата. Както Дони каза от 9, че създава се някакви стандарти вече. Мистър дядо да готви, да обича да готви, да пее. Дай Боже да спортува, да е по-така... Аз съм и планинар, спортувам, плувам, въобще всички тия диви неща. Къд ви да бир, веднага е мой нагоре. Мъж мечта, така както слушам. Сега всеки си е чешит. Питайте жена ми, но тя наистина 33 години не ме пуска
страшна работа. Вече ми е дала зелена светлина. Вече сте се напаснали окончателно. Живеем в едни много интересни и динамични времена. Затова питам, връщате ли се често към уроците, които вашите баби и дядовци са ви предали? Разбира се, че това, което нашите баба и дядо са ни дали, е част от това, което ни оформя като това, което сме. Разбира се, че ние искрено ще се надяваме всяка баба и всеки дядо и ние да научим на нещо внуците си, те да вземат нещо от нас, защото със сигурност имаме какво да им дадем. Моята баба ми казваше, ми повтаряше доста неща, ми казваше за живота, но никога няма забравя едно нещо, което ми е казала. Аз го предавам и на моите внучки, на моите дъщеря. Живота се живее с вяра и с мяра. Мисля, че точно в целта и за дните, в които в момента се намираме, които са много динамични, но се надяваме да завършат добре за всички нас. Дай Боже, наистина очакваме тези неща да приключат и то колкото може по-скоро. Така се надяваме, дали ще бъде, само времето знае, а ние сме част от времето. Пожелаваме успех на новите избранници за мисис Баба и мистър Дядо и ви очакваме вас като водещи до година, защото вашата двойка не може да бъде надмината в нашите очи. Това е. Благодарим. Благодарим за отделеното време и до следващи, до нови срещи. Благодаря. Благодарим на пак, че са виден тук. Чао!